Към нещо любопитно. Знаете, че шафранът е най-скъпата подправка в света. Най-големият производител е Иран, където добивът понякога достига 400 тона годишно. Въпреки традиционно високите цени на международните пазари, се оказва, че производството не достига. Как е у нас? Има ли достатъчно производство и пазари? Това провери Румяна Попова. Руми, добро утро. Успя ли да си отговориш на тези въпроси? Добро утро, Ани. Добро утро на зрителите. Ами, сложен е отговор на тези въпроси. Намира се някъде между да и не. Шафранът по принцип е много интересно растение. Докато сега природата навън се събужда, шафранът все още спи. Изваждат се луковиците през май месец и се засаждат отново септември. А през октомври той дарява стопаните с много красиви цветчета. Най-ценното са близалцата, които се ценят от кулинарите, ценят си и багрилните му свойства, но какво още правят хората с шафран, нека да видим сега. Искам чая от шафран. 8-годишният Йоан обича тази напитка и когато е болен, и когато е здрав. Оказва се, че е трудно да се даде сравнителна характеристика на аромата. Аз по принцип не обичам да пия чай, но този ще го пробвам, за да установя на какво мирише. Не, не може да се сравни с друг аромат определено. Нито на плодове, нито на билки. Прилича на шафран. Той всъщност е най-скъпата подправка и в световен мащаб го сравняват с златото. Васил Чиков обаче не бил впечатлен от високата му цена, когато започнал да отглежда шафран. Искали да отглеждат нещо в наследствените земи, но то да не е традиционно. Най-екзотичен и интересен му се сторил шафрана. Купил 6000 луковици за по 50 стотинки всяка и впрегнал цялото семейство да ги насадят в скромната площ от 200 квадратни метра. Не бяхме сигурни какво ще се получи, какво ще изникне от земята и така с вълнение започнахме да очакваме първата реколта. Сега семейството отглежда културата на площ от 10 декара. Трудоемко е, защото ценните цветчета се берат на ръка. Изцяло обработката е ръчна. Засаждането, обработката на земята имат начин да се механизират, който ние сме го намерили и го използваме. Цените на подправката на световните пазари са високи и дори има дефицит. У нас е по-евтино и се продава трудно. Затова не е лесно да се определи точна цена. На първо място знам каква е цената да се добие. Много труд, ръчен труд. Цената, която циркулира в социалните мрежи, около 20 лева на грам или 20 000 лева на килограм. Но това е в минимални количества на крайни търговски цени, като производители, ние не сме постигали такива цени. Затова започнали да го влагат в козметични продукти. Не си заслужава всички суровини да излизат от България, да се вършат под формата на готови продукти, а ние затваряме цикъла, за да можем да използваме тези качества на растението в България. Не само шафранът като суровина прави по-луксозни козметичните продукти. Технологията, която ползваме за извличане на екстракта, е също високотехнологична и скъпа и енергоемка, но успяваме да извлечем екстракта по най-безопасния начин, чрез водна екстракция, така че се получава 100% чист екстракт, който носи само ползи за кожата, без никакви вредни екстрагенти. Прекалено скъпи ли са те обаче? В цифри обикновено 100-200 лева е средната стойност на поръчка. Повечето от продуктите са икономични, така че стигат поне за няколко месеца, така че дори да се отдели по-голям бюджет в един от месеците, след това два пъти в годината е достатъчно да си презарежат козметиката. Сега семейството опитва да стигне до международните пазари, но по разпознаваем за България начин. Съчетахме свойствата на българската роза, на розовото масло или различните продукти от роза, розов восък ползваме или розова вода, различните варианти с шафрана и така съчетаваме двете най-ценни цветя, които растат по нашите земи. Имат още много идеи, защото според тях почти всяка тревичка в България е билка. Засъбуди се, Румяна Попова.